И коста хора, аз съм нас, кой серти с поредния епизод на Hearthstone. Цъкаме отново, това е втори епизод, мисля, да, втори епизод е. Махай се. И цъкаме отново ранкет. Срещу Алеша. Добре, значи аз съм втори. А не, да, тя просто си е свършила реда. То всъщност ще е добре да го направя, мисля. Ама това пък не беше на оная... Не, голяма грешка направи, хора. Този герой като му пусна и това и ми взима живот. Но иначе имам хубави карти, само ми трябва малко повече мана. Добре, това ми хареса. Обаче нямаш почти никаква полза да се пуска таунта. Таунта не ми чарджа му, защото той малко се набутва. Не. Не. Да ми... Аз мисля да си пусна чарджа. Хубаво ще е да ми щупи чарджа. Добре, добре. Иначе това момче добре цъка, не е някой слаб. Налите епизоди бяха по-слаби. Сериозно ли бе, брат? Сериозно ли бе, брат? Добре, виждате, приятели, това е мега тъпо просто. Сега трябва да се хабестичка и удари по таунта му. Добре, тази карта е добре. Един чардж ми трябваше да имам само. Добре, с това ще се приключа реда. Моля. О, направо не мога повярвам. Това беше много набутващо. Той има хубави карти. Това ще сложа. Усещам как ще падам с този герой заради тъпия му Hero Power. Нищо няма да стане. Трябваше да съм с Сейтас. Тя има по-хубав Hero Power. Стига бе, приятел.
Няма смисъл да го правиш, нали знаеш? Добре. Това ще трябва да бъде сложено. И това ще трябва да бъде сложено. Restore Health. Може би да. Таз. Моля. Мислих, че ще даде бонус 2 Health. Добре. Добре хора, това е наистина доста напрегнат епизод. Моля. Какви сте с карти от ТОС? Не. Ще сложа тази карта пък. Да хора, виждате, че тази игра много сериозно паднах. И другата няма съм с Warlock-а. Лошо. Добре, не ми падна звездичката. Нови карти. Добре, нека пробваме втори път. Се надяваме, че този път ще успея нещо да направя. И да си дигна ранка. Почва сам. Шаман. Добре. Харесват ме горе-долу, само че това не го искам. Някой нов? Добре, това ми харесва много. Това ме зарадва. Да. Добре, никаква логика, все едно съм го ударил. Ще сложа тази карта, защото колкото повече карти има на терена, ако има примерно наредени много мои карти, ще е добре. Защото в един момент ще ги пусна и ще атакуват едновременно, ще има доста демидж. Виждате, че доста по-OP е Hero Power на Джина, която е мейдж, мисля. Да, мейджа. Тя е мейдж. Колкото на Warlock-а. Найс карта. Да, и отново е същата работа. Сега ще е добре да атакува с тази карта, защото няма да има още много дълго време. Моля. Даже не знам какво беше това. Моля!
Well played. Да, наистина се го заслужи то с мене. Се наложи поне с единия да атакувам, така че... Моля, добре, тук много сериозно се наботах. Наистина много сериозно. Даже не знам защо го направих. Айде, убивай там. Какво? Този маняк е решил много да ме дразни. Има доста хубави карти и ме обърна. Дай ми яки карти, дай ми яки карти. Да, направо чудесно просто. Нямам думи, нямам думи. Опа. Сега крокодила ми ще бъде убит от овцата. 100% съм сигурен. И пак голяма бутка общо взето, момчета. Well played. Ари бе, маня, кари бе. Слагай с картата. Или удрей. Може би АФК. Да, най-вероятно. Това ще е по-добре и за мен. Защото няма да ми разруши крокодилчето. Давай, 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 давай. Yes. О, добре. Доста хубаво го наредихме, приятели. Не трябваше да си пропуска реда. Пропусна и то сред. Мисля, че АФК като с приятел. Това ще му е края. Щупил го. Аз все пак искам да се видя лефт. Ще го убия пък. Да. Мисля, че ранкъпнах сега. Ранкъпнах, момчета. И да. Взех шамана. Супер направо. И да. Взех и парички. И се очаква да е това от сегашния епизод Hearthstone. Това е от мен. Нас кое сърти. Чао, следете епизодите. И шарвайте, лайквайте, сабскрайбвайте. Чао. Чао, чао.